Герт Вилдерс е големият победител на вота в Нидерландия. През последните години Вилдерс е едно от водещите лица в политиката на страната, известен със светорусата си коса и крайни разбирания. Първите проучвания показват, че партията на свободата на Вилдерс печели 35 места в Нидерландия на изборите в сряда. Това предизвика истинска истерия в Европа. Вилдерс е известен с антимиграционните си настроения. Реално изборите бяха доминирани от дебата за имиграцията. Вилдерс често е оприличаван с бившия държавен глава на САЩ Доналд Тръмп. Неговата риторика е популистична, а социалните мрежи са основна платформа за посланията му. Вилдерс е роден през 1963 година в Веню, близо до границата с Германия. Има брат и две сестри. Започва политическа кариера в Народната партия за свобода и демокрация. Напуска, защото смята, че нейните позиции срещу имиграцията не са достатъчно силни. Основава партията на свободата през 2006 година. Макар и да привлича интереса на медиите, през последните години той беше засенчен от някои по-млади представители на същата идеология. През 2019 година Тиери Бодет и неговия форум за демокрация бяха сочени за фаворити на регионалните избори, обяснява своя анализ Guardian. Вилдерс обаче има постоянно присъствие в медиите. Изглежда, че дебата за имиграцията преди вота най-сетне му даде шанс да стане водеща политическа фигура в страната. Вилдерс обаче показва и някои нови идеи. Той опита да олекоти крайно десните си послания и да обърне внимание на икономиката. Настоява за разрешение на жилищната криза. Освен това определя политиката за климата като нова форма на тирания от Хага. Все пак има екстремни идеи. Сред тях са възстановяването на граничния контрол на страната, депортиране на нелегални имигранти и въвеждане на разрешителни за работа на служители от ЕС. Това означава огромна промяна за Нидерландия. Вилдерс има и различен поглед към Русия. Той постоянно критикува истеричната русофобия в Европа. Вилдерс е пътувал до Москва и е провеждал срещи с водещи руски народни представители. Сега всичко ще зависи от преговорите за правителство. Партията на Франс Тимерманс отхвърли евентуална коалиция с Вилдерс. Центристите на Питър Омзигт и групата на Дилан Йесил Глос обаче направиха намек, че има вариант за обща работа. Вилдерс използва и реплики, познати от репертуара на Тръмп. Ще гарантираме, че нидерландските гласоподаватели отново ще са на първо място. Ще работим, за да спрем мигрантското цунами и да сложим пари в портфейлите на хората. Нидерландските граждани показаха, че им е писнало. Днес го казаха. Обяви Вилдерс, цитиран от Политико. Той все пак протегна ръка към другите партии. Настоява да работят заедно, за да намерят решение. Дори е готов да укрути някои от крайните си идеи относно малцинствата, за да договори правителство. Разбира се, унгарският премиер Виктор Орбан първи честити победата на Вилдерс. Унгарският премиер обяви, че ветровете на промяната се виждат.